Matei Lascaux for Rashid Bajat, France. Rashid Bajat, France, please come to mat 8. Тъй като горе 70 кг, победа за Габор Матияш, Унгария. Следваше среща 88 кг, Кевин Пин, Съединените щати, Алесандро Запала, Италия. Матси уинер Габор Матияш, Унгари. Next match on Матси, Division D, категория 288 кг. Кевин Роберт Пайн, United States of America, Алесандро Запала, Италия. Категория 78 кг, победа за Махмут Орман, Казахстан. Следваше среща 62 кг, четвърт финал, Нурсхан Нурбеков, Казахстан, Кай Койвонен, Финландия. Матей Уинер, Махмут Орман, Казахстан. Next match on mat 8. Division D, категория по 62 кг, Нурджан Нурбеков, Казахстан, Кай Койвонен, Финланд. Пица и категория 88 кг, победа за Кевин Робърт Пайн, Съединени американски щати. Следваща среща 100 кг, класически стил, Топ Мос, САЩ, Христо Гавровски, България. Attention regarding the three Norwegian wrestlers who need their accreditation, please go to the entrance of the sports hall so they can pick you up and drive you to accreditation. I repeat, the three Norwegian wrestlers who need their accreditation, please go to the entrance hall. Attention for legs. Attention for both.